Здравей, Холандия! Тук Милена от България. Сега сме на най-стария пазар в София, където между зеленчуците и посудата веднъж годината се продава и нещо друго. Днес ще бъдат продадени на най-високата цена момичета между 12 и 16 годишна възраст от техните родители. Това е стар обичай между циганите калайджии тук в България, а аз проследих Виолета, която също днес ще бъде продадена на този пазар. При нас и още държат на честността. Ние се движим, може би, с 20 години назад от повече. Той вече 21. Трябва да е мома. Мома. Не, или връща се. Другото, което е много традиционно, не знам дали при другите момичета е, но при нас е бузите са на червени. Няма значение, нали? Защото когато не са на червени бузите, лицето е такова едно бледо. И слагам малко червено така. И да изпъкне малко лицето, като се смикне, да се по-хубава. Тогава вече, като е действена тя, нали, там се дава някой лев, като го взима. И ако не е вече естествено, връща ония парите, там дава 500 лева или ще е колко, връща парите и си взима момичето другото и това е. Това е една гордост на калайджиите. Еди си кой, нали, взема мома, виж, он е дал пари, обаче може да е момчето му бил женен. Ама цената е много скъпа, 15 000 лева искат за нея. На мен искат 20 000 лева за една булка. Ама тая криза, 15 тя не струва толкова. Кризата е много голяма. И няма пари. Правим пазарлъки. Просто и това е стара традиция. Да зададе някой лев, просто... Ма не, кой знае какво. То сега, нали, виждате криза, не... Пак дават, нали, по някой лев. Метала колко е? 16 стотинки. Падна и... Нищо няма, няма работа, няма отде да се вземат пари. Кой била 1000 лева, например, ще даде 500. Няма отде да се взимат. Но сега, значи, не е добро време за продажа. Не, разбира се. Не е изобщо. То изобщо за всичко не е време. Тая година за нищо не е. Та и за булки не е. Еми не е. Ами, тя е предстои да се ожени. Не, тя не иска, ами не знам, когато майка ми и баща ми решат да оженят и мен ще ми стане много гадно. Защото аз съм свикнала с нея и ще ми стане гадно, че се разделям с нея. От женска гледна точка, как се чувствате сега тук? За мен е много труден. Аз исках много да уча, но просто така не е, че не се позволява. Не позволяват просто момичета да учат, защото те момчетата в училищата държат се много и не разрешават. Сега не мога да намеря майка си. Искам да ида малко нагоре. Сама? Не може. Трябва да изчакам майка си. Мога да ида сама. Тя виж как вече тръгна с него и отива.
Илия Майвиш. Много богати хора. Миналата година ожениха брат му се ожени, а сега искат да оженят малки, него да оженят. И искат Виолетка. Приказват, все още не е идвало на гости. Не знам, ако е казал Бог да стане. Да, майка му, баща му казва, че не искам да стане. Ама сега не знам, аз... Тя майка... Не знам, че се разбират. Аз различна гледна точка, те различна гледна точка. Просто не знам. Нищо не мога да кажа. Калайджиите взимаме булките по 50 хиляди. Може даже и на изплащане. На изплащане може. Ние ще се женим с това момиче. Аз се казвам. Пазарлъка с баща. Аре, пахале, ние отиваме при тях. Идва булката. Едно момче мамка домачерци. Това момче и аз не го познавам, а те се знаят. Макарско чаво са. Ма тя сега не може да се излага, да каже за 5-600 лева ще ви я дадем, вика за 5-6 лева. Искат да идат нататък, ма и аз трябва да снимам. Нямат пари хората и трудно преживяват. Чувства се, има чувства. Черкат се. Може би. Не са лоши. Вече стана една, така вече стана. Всичките напиха са и играят, че всеки се сърди. Чакай, аз първо платих, аз да играя. Другия вика, чакай аз. И изобщо аз прибрах и децата казах да отиват нагоре, да сядат и да чакат, но нищо не прилича там. Ами, скоро не мисля да става. Не искам да става скоро, защото, нали, сестра ми е все пак. Ами, до година късмет, живот и здраве. Ще видим.